Парнице само от себе. Ко се толкова години са неким завадил, на барни дан са ним трябва да се измири. У околини Ниша забележения обичай да се преела сви ухачани истовременно изувaju, jer se veruje da bi se zbog toga pilići istovremeno izvodili, žene brzo porađale, krave tegle, a ovce jajnile. Валя се за Božić ponovi. Na jugu Srbije postojalo je verovanje da će devojke i momci koji prespavaju na slavi, posetoj za Badnje veče, usnuti budućeg supružnika. Стари обичаи и вярвания, свързани с Коледа. Някои краища се вярва, че през годината ще има много мед, а подбъдника сами изхочи да скрие. Който през годината се е скарал в някого, на бъдния ден трябва да се помири с него. В Нишко има обичай, че преди ядене всички от семейството се събудят едновременно, тъй като се вярва, че така пиленцата ще се излюхват едновременно, жените бързо ще раждат, кравите ще се отделват, а овцете лесно ще се раждат. Хубаво е за Коледа всички да са пременени. В Южна Сърбия е съществувало вярване, че девойките, които преспят върху сламата, по слама за бъдни вечер, ще сънуват бъдещия си съпруг, а момците бъдещите си съпруги.